Смятам, че ще е нарушаване на нормалния и добрия тон да коментираме вътрешнопартийните процеси в Движението за права и свободи. Друг е въпросът да коментираме случващото се в контекста на националната сигурност, в контекста на поведение на съседна Турция и нейни политици, което надхвърля нормалните приятелски и добросъседски отношения. За поведението на български политици, избрани от българските граждани, които с действията си, с поведението си, не утвърждават националните интереси и националния авторитет на България. Смятам, че Движението за права и свободи е зряла политическа сила и тя ще намери пътя, по който да бъде ангажирана в демократичното представителство на България. Също така с интерес ще следиме по-ясното изчистване на профила на тази партия като опозиционна политическа сила, която представлява интересите на нейните избиратели. Това за нас е все още отворен въпрос. Смятам, че по-големият въпрос е къде стои България днес, малко в сянката на един свой много мощен съсед, с политическа и национална доктрина, която се разминава с европейските, не знам да не употребявам тези политкоректни клишета, евроатлантически ценности. Особено днес се запознах с едно вчерашно решение на един там съвет относно препоръката за отношенията между младите на публични места. Не знам. Формалното членство в определени съюзи и организации трябва да бъде и обществено утвърждавано. Събитията в Близкия изток, събитията в Сирия, това, което се случва като отношение между Иран, Саудитска Арабия, са все въпроси, които внасят допълнителна сложност в перспективите за едно мирно развитие на съседния ни район. По отношение на събитията, които ще се случват и в българския парламент, те първо ще трябва да видим позиционирането на отделните народни представители, по-скоро на тези, които бяха изключени и напуснаха Движението за права и свободи. Но при всички случаи, в контекста на това стои къде са нашите служби за сигурност. Какво се случва в света и Европа? Ами аз мисля, че анализът на господин Доган е добър. Но част от тези констатации ние също многократно сме ги повтаряли. Както многократно сме повтаряли, че България няма право да загуби геостратегическото си предимство на Балканите като мястото, през което се транзитира газ от изток на запад. Сега разбирам, че това прозрение е осенило и министър-председателя. Само в тази връзка да кажа, ние ще подкрепим реализация на газов проект през България. И знаете, че това е била последователната ни позиция. Нещо повече. Последователната ни позиция е била, че Бургас-Александруполис е проект за пренос на нефт, паралелен на единствения възможен през Босфора, който става все по-актуален и необходим
с оглед развитието на ситуацията в Близкия изток, с оглед влошените отношения между Русия и Турция. И на първо място, от гледна точка на българските интереси, на мястото на България.